Твой ден се завръща след рекламите. Сега се връщаме обратно в кулоарите на Народното събрание, където ни очаква депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Йордан Терзийски. Здравейте. Здравейте. Господин Терзийски, отпреди малко разбрахме от думите на Бойко Борисов, че ГЕРБ все пак ще подкрепи бюджета на Асен Василев, след като вчера на практика го срина в Комисията по бюджет и финанси. Кажете ми, до кога ще продължаваме така? В комисия уж коалицията на ГЕРБ е против почти всички проекти на Продължаваме промяната Демократична България. На другия ден Бойко Борисов като един истински пожарникар минава и гаси пожарите. Да, това е изключително притеснително явление. Вие видяхте какво се случи вчера в комисия. Голяма част от предложенията, които бяха в бюджета и които касаеха най-вече приходната част, не бяха приети. А именно желанието за деклариране на касовата наличност, за касовите бележки, за плащанията по банков път. Това са все мерки, които наистина щяха да гарантират и все още ние се надяваме, че те ще бъдат приети, за да гарантират една по-голяма събираемост в бюджета. Кажете ми, господин Терзийски, колко пари ще загуби хазната, ако тези мерки не бъдат приети? Възможно е да бяха над милиард тези средства. Това предстои да бъде сметнато, но аз вярвам... Чакайте, господин Терзийски, моля ви. Намираме се в заключителната фаза на приемане на бюджета. Вчера мина второ четене на бюджетна комисия. Не е сериозно да не знаем точно колко струват тези мерки. Вчера самият министър каза няколко стотин милиона. Могат да стигнат и над милиард. Опитвам се да разбера дали са наистина толкова критично важни за хазната. Изключително критично важен за хазната, защото вие знаете, че този бюджет е изключително важен да влезе в рамката на 3%. Няма буфери, няма големи буфери, трябва да се работи върху събираемостта и не може да се правят допълнителни разходи, каквато ни беше оговорката. За съжаление, вие видяхте каква беше динамиката вчера на комисия и този бюджет ще бъде един тест за това правителство. Защото ако няма мнозинство, което да отстоява бюджетните политики, това е един от основните закони, който реално е за самото. Това е един вот на доверие за самото правителство. И ние вярваме, че ГЕРБ няма да използва тези алтернативни мнозинства, които виждаме, че те ползват както в комисия, така и в зала, а когато имаме договорка, те ще изпълняват. Потвърждавате ли думите на Бойко Борисов, че без приемане на бюджета, предложен от Асен Василев, правителство няма и то ще падне? Казвам, че това е тест за това правителство. И аз вярвам, че то трябва да бъде издържано, тъй като се вижда, че това правителство в първия месец, първите 40 дни от своето съществуване, то направи много важни крачки, които България чака отдавна. Ние виждаме, че имаме позитивни сигнали от Европа, виждаме съвсем конкретни мерки, които бяха взети и виждаме, че има одобрение в обществото към това правителство. Кажете ми, кои са тези спокойствие в бизнеса и в хората, които са тези позитивни сигнали, които чувате от Европа и какви са конкретните мерки, които бяха взети до момента? Най-малкото за еврозоната, за Шенген. Вие виждате, че България се върна на европейската карта. Господин Денков се позиционира, среща с световните лидери. Видяхте се срещата с Мицотакис миналата седмица. Така че това са едни позитивни сигнали, които аз вярвам, че ще доведат до постигането на националните цели в най-краткосрочен план. Така че бюджета е една стъпка, която наистина ще затвърди тези позитивни сигнали и тези позитивни политики, които ние сме свидетели през последните седмици. Вчера се случи още нещо странно на бюджетна комисия. Изведнъж депутатът от ГЕРБ СДС Делян Добрев внесе предложение за Лукойл, което вие първо отказахте да приемете, после се оказа, че го приемате като свой, предложих ваше решение. Какво се случи всъщност? Говорим за дерогацията, нали? Разбира се, да. За нашите зрители говорим за дерогацията, която България получи за доставки на руски петрол в Лукойл по времето на редовното правителство Петков, когато финансов министър беше отново Асен Василев. Вчера Делян Добрев предложи тази дерогация да отпадне в 7-дневен срок. ПП Демократична България по принцип се обявиха против. След това предложихте собствено решение, което да изисква някакъв доклад, някакви анализи.
Дерогацията беше един изключително позитивен акт, за който ние успяхме да се преборим още в правителството Петков. Благодарение на който не се наложи шоково поскъпване на цените на горивата. Към момента трябва да се направи наистина анализ дали една такава отпадането на тази дерогация, дали няма да доведе до именно такова повишение на цените. Защото основен приоритет за нас е да няма повишение на цените на горивата. Точно за това нашето предложение в този контекст да бъде направен анализ в рамките на 30 дни и да се прецени на базата на резултата от този анализ как да бъде предприятие като следващи действия в тази посока. Вие поискахте дерогацията преди повече от година вече с идеята, че през това време Лукойл ще поеме ангажимента да направи технологични промени така, че да може да използва и неруски нефт. Данните от рафинерията, обаче, поне според повечето експерти, показват, че вместо да се намалява дела на руския нефт, той се увеличава до над 85%. До кога ще продължаваме така? Тази идея, че цените ще се вдигнат, защото Лукойл направи нищо, може да продължава още 100 години. Въпросът е в момента да няма шоково повишение на горивата за хората. Точно за това да казваме да има анализ, да се позовем на този анализ и да се вземе правилното решение. Но шоково повишение на цените в момента хората нямат нужда от това. Това е наш основен приоритет. А вече ако наистина този анализ покаже, че една такава прекратяването на тази дерогация няма да доведе до съответното повишаване, може да се говори в тази посока, то да бъде прекратено. Добре, много ви благодаря. Йордан Терзийски от Продължаваме промяната Демократична България говори с нас от кулоарите на Народното събрание. Отново чухме за втори път тезата, че без приемането на бюджет с продължаването на правителството изглежда доста разклатено. Сега нови реклами и се връщаме след малко.